Пак се включвам от зарибяването. Намирам се в природен парк Родопа. Някъде в Родопите. На малка река. Дива скрита пастърова река. На времето Чичо ми разказваше за тази река. Идвали като деца и хващали по една чанта риби на ръце. Била пълна с риба. Сега пак има риби. Пак е пълна с риба, само че са шамарчета. Не са така големи риби. А той в тази река няма как да станат големи. Ако иска да става голяма, трябва да влезе в по-голяма река. Тук долу трябва да пускам. Обаче е много лъзгаво, по-хубаво е тук да пусна. Тук местният горски си е хванал вода за вилата. Имаме местен горски тук, който пази рибите. И вкарваме още една кофичка. Хайде фишата. Красота. Нагоре има много хубави вирчета. Много е диво. Тук сме точно в сърцето на мечките. Тук сигурно ще има отраснала риба. Защото има малко вода. Така повече вода, където има. Има и някаква по-голяма риба. В момента не видях такава. Но ще пуснем нашите риби. И те тръгват веднага. По една рибка, по една рибка, по една кофичка, по една кофичка. И реката ще заври с риба. Ето тук пак. Веднага тръгва. Тук има поредния водопад, който трябва да заобиколя, мисля. Да. Много хубаво място. Ще вкараме там някаква риба. О! Страхотно. Сега трябва да заобиколя това хубаво място и да отидя нагоре. Тук е супер дивотия. Това е дивашка река, истинска река. Непресъхваща, с чиста вода, може да пиете от нея по цял ден. Даже може да си напълните и тубите за вкъщи. О! Какво хубаво вирче, тук сега ще видим някаква местна риба. Гаранция. Я да видим, ще може да заснемем местна риба. Няма местна риба, не можа да видя. Странно. Тогава като няма местна, пускаме от нашите. Значи тук се обърнем по тази кофа. Така, пускаме риби. Много обичам да пускам риби. А някой,
Аз много обичам да пускам риби, а някои хора много обичат да хващат пуснати риби и да ги хапат. Това е любимото. Някой друг да свърши работата, някой друг да даде парите, а те само да хапнат рибата. Но такива хора винаги ще има. Но трябва да има и хора като нас, за да може да се възстановява баланса. Понеже другите хора ще наделят и ще стане обърквация. Какво хубаво тук. Тук помня имаше много хубаво вирче. От една скала, така голямко. Отивам към него. Тук можеше да се дойда право с джипа. Той дядото ми предлагаше, ама аз се отказах. Ей, тук е много хубаво място. Трябва да фърля риби. Така. Слизам. От водопада ли отклон? Не виждам нагоре да са качили риби. Тогава трябва да пуснем ние от нашите. Все още останаха доста риби. Така. Това място е готово. Откъде да мина за горното? О, колко обратно направо. Видях една хубава черна риба. Как се стрелнал там? Тя беше едра риба. Около 20 см. Казвам едра, защото 20 см за тази река си е бая риба. Ето, страхотно вирче. Браво. С подмолчета, с камъни. Така. Сега останалите риби ги пуска максимално нагоре. Ами клипа стана доста дълъг. Спирам го. Останалите риби, които ми останаха, ще се кача максимално нагоре пиша и ще ги пусна там, за да може да слизат надолу. Ето последни кадри от рекичката. Тук е много мечкарско, уникално място. Страхотно вирче. Поредното вирче. Реката в момента е стигнала маловодие. Трябва да видим къде е рибата. Ще не види ли? Ето, тук долу плува една. Добре, пускам и тук и чао. Чао от мен и Борката. Успех!